Васил Левски обикаля из Българско, за да основава революционни комитети и да гради вътрешната революционна организация още от 1868 година. Той организира българите за съпротива и освобождение на България от 5-вековното турско робство. Османските власти обаче преждевременно попадат на дирите му. Дирите ти се оплитаха като разбъркана прежда по цяла европейска Турция. Нишка не можеше да се хваля. Пловдив, Плевен, Ловеч, Карлово, Сопот, София, Кърджали, Търново, Перощица, Пазарджик, Чирпан, Лясковец, Тетевен, Етрополе, Орхания, градове, села, Сълца, Колиби, Кошари. Измъчи ме ти мене, както болест не ми е мъчила. Тук минал дяконът, там Левски, другаде Аслан Дервиш огло Кръчла, Аслан огло Видени, Ибриема, а надолу Никола Ганелов, Стан Станчулеско, Афазе Ефенди, Хаджи Ахмед, Саръш Измели Кармаза. Той е бил високи и голобрат, оня, среден с мустаци, един чер, друг рус, хептен да се побъркаш. Най-после обръчът се сключи. Ачка пубе, ханджи! Левски пристига тук на 26 декември 1872 година вечерта, заедно с Никола Цвятков, момчето, което го придружава по пътя от Ловеч до Катрина. Левски идва тук на път за Румъния. Предната вечер нощува в Ловеч, прибира архива на Ловешкия комитет и на път за Румъния решава първата вечер да остане тук. И то не е случайно, защото Христо Цонев, латинеца, съдържателя на хана, е комитетски член и му има безкрайно доверие. Турците вече са посветили, но той доста отдавна. Срещата на Пазимос още на 26 декември след обяд, заедно с Никола среща две заптиета и когато заптието задава въпроса на Левски кой си ти и на къде си тръгнал по това време, той му казва: не ме ли познаваш, аз съм от Ловеч, дойдох да нагледам колко тор са ме докарали на лозето. Заптието отминава по пътя си, но се усъмнява, че на 26 декември след обед, християнския празник, никой няма да тръгне в студа на толкова километри да проверява турта на лозето си. Отивайки на едно по-високо място, заптието се обръща назад и вижда, че човека, който уж е бил на лозето, не се връща обратно към града, продължава по пътя напред. Това засилва, разбира се, неговите подозрения. Заптието се връща в Ловеч, разказва за тази съмнителна среща на началниците си и те правят организация да пристигнат повече заптиета. И на 27 декември рано сутринта вече са тук. Ачка пубе, ханджи! Ханджията отива до село, да доведе още един кон, тъй като е трябвало да тръгне с тях и да ги приведе по по-тайни пътеки покрай Севлиево, за да не срещат други патрулиращи заптиета. И малко след като ханджията излиза, отпред на вратите на кръчмата се чука. Никола тръгва да отваря вратата, мислейки, че се връща той с коня. Но когато доближава, чува турски викове: "Ханджио, отваряй вратата!" Разбира, че отвън има турски заптии, връща се тук, предупреждава Левски. Той грабва своя револвер и този на ханджията и тръгва към задните помещения. Този ход заптичва се към пътя. На мястото, където в момента е отворена вратичката, тогава тя била затворена. Там прави опит да премине през плета. Закача се, според спомените на Никола, дъното на потурите му се закача, той залита напред, но отзад има три заптиета, които веднага се нахвърлят срещу него. Той се отскубва, стреля, ранява едно заптие, но само в ръката. За съжаление, чувайки гърмежа, останалите заптии наоколо, които се намират, идват, раняват и него доста сериозно. На мястото, където се случва това, има паметна плоча. Тя е точно зад плета.
Откарали се най-напред в Ловече тримата, където не могат да разберат кого са заловили. След това са отведени в Търново, където вече се разбира, че заловеният човек е Левски, и от Търново в София, стигайки се до присъдата му. Ханджията и Никола са освободени. Поради липса на доказателства срещу тях, те се завръщат и двамата. Единственият осъден, това е Левски. Дур! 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 Аркадаш, кой е този? Ваш комитата, Джингиби, заловили са го в Къкрина. Този ли е Левски? Трябва да е много важен, щом 300 конни заптии го охраняват. Къде го водят? София. Пратили са от Цариград специална комисия да го съдят. Кажи на Николча Сиракова да придаде архивата на Каравело в Букурещ. Добре, Василе. Васил Левски е заловен в Къкрина, след което е отведен в Търново, където е установена неговата самоличност. Имаме сведения, че са направени поне 3 опита за неговото освобождаване. Единият е в Търново. Местните революционни дейци начело с Христо Иванов Големия се опитват да запалят конака, но не успяват. Другите 2 опита са направени от черпанци и старозагорци. За съжаление, те смятат, че Левски ще бъде откаран в Цариград, тъй като се носи слух, че лично султана искал да го види. В крайна сметка Левски е съден и обесен в София, не е прекаран към Цариград. След като напуска Търново, конвоят, който охранява Левски, се състои от около 30 конника. Когато достигат до Орхание, днешен Ботевград, конната охрана вече наброява 300 човека. Васил е заловен. Къде са останалите? Другите и под земята да ги търсиш ги няма. Ще запалим конака. Или да изгорят, или да се отърве някой от тях. Дончо, заминавай за София да наблюдаваш процеса и да следиш какво се случва с Левски. Ще нападнем конвоя по пътя за Цариград, докато минава през Хаджия лес и ще освободим Левски. Да действаме! Конвоят, който напуска Орхание, вече наброява над 300 конни заптиета, които в крайна сметка изпращат Левски до София, където апостолът е осъден на смърт. Присъдата е изпълнена на 6 февруари по стар стил, 18 февруари по нов, 1873 година. България губи своя най-добър син. Чудете се, Левски ефенди. Ушким си хитър, ушким си прозорлив, умен. За какво си тръгнал да мръзнеш по пътищата и да те броли вятърът? За какво? За живот и свобода човеческа. За живот и свобода. За кого? За братята и сестрите ми, които тегло теглят ката ден. Земята ни е чи от робски охкани и възнишки. Не ги чувам тие охкания. Който има уши, ги чува. Ако ме обесят, поне ще ми остане гроба в България и всякой ще го знае. Ако ме пратят на заточение, ще ми изният костите надалеко. По едно време се зададоха група хора от към мястото, което беше оставено празно. Най-напред вървеше Левски. Не го бях виждал,
но дочух как насядалите край мене заговориха, че е този, дето върви пред другите и дето ръцете му са вързани отзад. Изглеждаше висок и стъпваше господарски, с изправена глава. Щом приближи до бесилката, всички спряха и той се обърна към нас. Очите му бяха сини, големи, косата му руса и си личеше, че е като коприна. Лицето му беше измъчено, но крачеше гордо, с вирната нагоре глава. Беше много хубав. Преди да го качат на бесилката, го запитаха нещо. Дочух, че го питали да каже каква му е последната дума. Той се изправи още повече и ми се стори, че беше издигнат нависоко над всички. И нищо не каза, а почна да пее. Тази песен остана в главата ми и ще я нося със себе си в гроба. Ето какво пееше. Сега почувствах сърцето. Черни кърви капят. Не пей, Славио, имам време. Който разбира, разбира. Нямам майка, нямам баща. Не пей, Славио, спри, имам време.